Здравейте! Здравейте на всички, които сега се включвате на живо. Това е Limitless Life, предаването, с което имам за цел да ви вдъхновя, да развиете своя потенциал. Всеки, който ни гледа сега на живо, в епизод 23 ще има уникалната възможност да почерпи от един човек, който е едно истинско вдъхновение за мен. Това е човек на изкуството, човек на думите. Това е поет, който вдъхновява със своя разхвърлен ум. Всъщност, може би, много от вас го познавате под този артистичен псевдоним, но от времето, което прекарах в разговор с него, се чувствам изключително комфортно винаги, когато разговаряме. И всъщност той помага да подредя моя ум. Много интересно как този разхвърлен ум всъщност помага на мен да подредя моя ум. Може би защото е следвал психология, философия, но всъщност така, в последствие живота му протича в една доста по-рутинна професия, ако може така да се каже. Но всъщност моят гост успява да намери своето призвание и го преоткрива по един изключителен начин. Днес ще говорим за неговата най-нова стихосбирка, която ще представим в предаването. За всички, които сега за първи път се включвате, оставете вашите коментари, може да задавате въпроси, нека да бъде интерактивна днешната ни среща. Няма да губя повече време. Бързам да ви представя Симеон Аспарухов. Много ми е драго. И на мен е жив. Привет! Добър вечер и на всички, които са се подлъгали да си включат социалната мрежа на тази честота. За мен е голямо удоволствие, че ще си говорим с теб. Изобщо, че се намерихме. Ти много хубави думи каза за мен. Аз съм ти много благодарен. Надявам се, че ще бъде интересно за нас, дори ако щеш двамата да направим така едно хубаво взаимодействие. Да подрънкаме умни неща, смешни неща, сериозни неща, на където ни поведе разговора. Та още веднъж добър вечер на всички. Абсолютно. Благодаря ти за това, че прие поканата ми. За мен е чест и привилегия да водим този разговор, защото смятам, че има много какво да си кажем. Днес прелиствах страниците на твоята най-нова творба и на толкова много места намерих себе си, че останах като така няколко минути в безтегловност. Приказка само за теб. За кого е приказката? Това е заглавието, само да кажа, на въпросната стихосбирка. Да, това е всъщност тази книга беше с друго работно заглавие. Беше намислено от мен самия, много исках тя да се казва, подръж ръката ми, докато те описвам. Но в същото време, след така продължителна, не в същото време, след продължителна работа с моя редактор Маргарита Петкова, поздрави Марги, знам, че си там някъде от другата страна на всички тези компютри, на един от тях си седнала. След работа с нея, тя каза, бе, не, повярвай ми, тази книга не трябва да се казва както ти си намислил. Кръстия приказка само за теб. Вика, защото така много хора ще се видят в страниците. Защото ти говориш за много различни неща в тази книга. Не говориш просто повърхностно, еднопластово, досадно, скучно, бла-бла. Ами говориш за много неща, от които всички хора се вълнуваме. Не вълнувам, а вълнуваме. И всъщност тя се оказа много права. Може би всъщност тя много си обича стихотворението, което се казва приказка само за теб, и то е посветено на нея. Тук в кръга на шегата. Харесва ми това заглавие. Благодаря за този прекрасен съвет. И вече осъзнавайки, че книгата носи това име, и вече тя, бидейки в много от моите читатели и приятели, тъй като повечето читатели се оказа, че са ми приятели, за което мога само да благодаря и да съм наистина много благодарен на всеки от тях, на себе си за силата, на Бог за това, което ми дава,
за този обмен непрекъснат между мен и всички тези хора. Благодаря ви, приятели, наистина от сърце, и това наистина е приказка само за вас. Ето тук, извинявай, че те прекъсвам, но чета коментари, не знам дали при теб излизат. Много хора ни гледат, включват се. Илиана Делева казва: добър вечер, пристигам направо от Екон, докато слушам, разтварям пакета. Взявам си е книгата. Е, Илиана, и Мария Стоилова, и тя, но да не те прекъсвам пък аз. Да. Много така поздрави, успехи. Това е много хубаво. Как поддържаш този контакт с хората, които харесват твоето творчество? Ами, аз колко... Ти имаш страница, имаш блог във Фейсбук, където ще пусна линк после. Добре. Хората да стигнат. Имам си една страница, която много си харесвам. Това първоначално беше място, в което публикувах всички сайтове с фотография, изобразително изкуство, защото аз много обичам да отделям време да съм в някой музей, примерно, или следвам много фотографи, художници. И в един момент установих, че аз непрекъснато преподелям публикации от някакви социални други страници в мрежата. И реших да не бъда толкова досаден и си направих разхвърлено точно за тази цел, да си публикувам нещата, които на мен ми харесват. Това да бъде моят склад. Обаче започнах да публикувам свои фотографии там. После реших, че ставам и за художник и да публикувам свои картини там. Слава Богу, това беше прекратено почти незабавно. И след това започнах да публикувам своите текстове. Някои от тях поетични, някои прозаични или просто статус. Започнах да разговарям с хората, които до момента бяха харесали тази страница. И това в един момент така завъртя ежедневието ми, че аз нямах търпение да се прибера и да отида в разхвърляно, защото там са ми писали много хора и аз трябва да отговоря на всички. И така в продължение много години отговарях. И много пъти са ме питали: добре бе, как успяваш? Еми как успявам? Нищо друго не правих вечер, само това. Сега, разбира се, работата ми, ежедневието ми е малко по-напрегнато и не мога да си позволя да пребивавам толкова често във Фейсбук, за което моля да бъда извинен. И понеже ме попита пък как успяваш да контактуваш, нали, сега, в настоящия момент. Изобщо не успявам. Даже получавам така закани от близки и по-малко близки мои приятели, които казват: ей, за всички намираш време, за мен не намираш време. Не е вярно. И за теб не намирам време. За никого не намирам. Старая се, наистина се старая. Но откакто пък сме заключени вкъщи, се надявам наистина да не ми търди, защото еме къде съм. Вкъщи. И от тук не си подавам носа, освен до магазина, до Еком, до банката, до не знам си кое, до не знам си какво, що. Това е. Ограничил съм ежедневието си в няколко излизания, за няколко часа, даже смело. Колко часа. Аз също се разходих до Еконт и ето какво държа в ръцете си. Това, скъпи зрители, е книгата, за която говориме. Виждате колко нестандартен формат. Вътре има колко? 75, ако не се лъжа. Не. Стиха. Едни по-малки, други са по-големи, но са едно изключително вдъхновение и има една благотворителна кауза, за която ми се ще да говорим с теб сега, която е свързана с книгата, за всеки човек, който закупи тази книга. И мисля, че ще бъде редно ти да разкажеш малко повече за този новооткрит център за деца с онкологични заболявания. За този център аз научих от свои близки и, разбира се, това беше оповестено и в ефира, в националните медии. И не толкова заради това, че беше открит такъв център, и не толкова заради това, че искам да афиширам някакви неща. Нали? Чуйте ме, вижте ме, са толкова добрини прави. Нали? По някой път аз не съм от тези хора, които обичат да крещят изобщо за себе си, за името си, за това какво правя и какво не правя. Обичам да правя нещата инкогнито. Това не е първата благотворителна инициатива, в която участвам. Винаги съм се старал
всеки ден, аз съм го и писал, че всеки ден е празник за някого, а всеки е празник в нечий ден. И продължавам да отстоявам и да се застъпвам за тези си думи, защото не може да помагаме само на Коледа, не може да помагаме само на Великден, не можем да бъдем добри само в едно определено време от годината. И то само за едни и същи хора. Ние го правим, ние всички сме добри. Не можем да помогнем на всички. Но тази инициатива, всъщност, то няма официална инициатива. Това е едно мое решение. След като издадох книгата, исках тази книга да не излиза самоцелно. Просто да си издам следващата книга. Не, аз не съм такъв човек. Моите книги излизат така през дълго време една след друга. Когато имам наистина какво да кажа. И в случая наистина имам какво да кажа. И то не е само поезията, която е селектирана вътре. Ами това, че от всяка книга аз заделям една сума, която като се посъбере малко повечко, ще преведа по сметката на Сдружението за деца с онкохематологични проблеми. Просто виж сега как ме натъжаваш, карайки ме да говоря за тези неща, но те са част от живота ни и няма как да им обърнем гръб. Аз не мога да обърна гръб на такова нещо. Самия аз, преживявайки своите товари, драми, тегоби и прочее. Всички ние носим товар. Въпросът е, можем да се справим сами. Не винаги можем обаче. И затова аз така, не че насърчавам, не че аз ще накарам нещо да се промени в този живот. Но понеже познавам много хора познават мен. Много хора откликнаха и тук е момента да благодаря. Само да довърша, че напоследък живота започна да ме сблъсква с хора и по-малки, и по-големи, защото децата са хора. Човеци, просто са по-малки. Започнах по-често да срещам и малки, и големи хора с такъв проблем. И това много ме стряска. Много ме напряга и ме фрустрира и ме вълнува, защото не знам, аз не знам дали имам право да го нарека и към кого да се обърна, че това е несправедливо. Не казвам нещо, което някой да не е казал вече. Не мисля тема, която вече да не е мислено и да не са да не е имало действия. Хора помагат и ще помагат. Слава Богу, не съм само аз. Но ми се ще от тук насетне и не само с тази книга. Просто очите ми са обърнати към тези деца. И не само, и сърцето ми, и мисълта ми. И смятам, че от тук насетне с каквото мога, аз ще бъда близо, тайно наблизо. Просто без плакати, афиши и касъци. Благодаря. То всъщност, когато... Да. Искам да благодаря на всички, които в момента вляво от мен просто не си извръщам погледа. Ми помагат чрез това да имат моята книга. Много хора станаха. Надявам се да бъдат и още. Но не за да си продам книгата. Нали може да си говорим и по-така? Не за да абсолютно. Си... Аз за книгата съм събрал ни пари, тя ми е струвала някаква сума, която аз, възвръщайки я, ще пусна до печатка. И отново тази инициатива ще продължи, докато има кой да ми помага. В момента, в който с нея аз не успявам да се справя, ще измисля друг начин. Ще се обърна към някой, който да ми помогне или да ми даде идея как да продължа това добро дело. Мисля, че повече от това нямам какво да ти кажа. Абсолютно. Аз, когато всъщност се свързах с тебе за да направим предаването, беше преди празниците. Идеята беше да направим точно за празниците, както казваш ти, по Коледа. Обаче, ето че е момента сега. Тя не беше излязла тогава книгата. Ето че сега всеки може да направи така, че 2 лева, малко, но е малко добро, което да всъщност да допринесе за нечий човешки живот, да се подобри нечий човешки живот. С каквото можем, с това може да
съдействаме в пътя си като цяло. Въпросът е, преди да, тук ми дойдоха няколко теми, но предполагам, че за хората, които сега за първи път те виждат, ще бъде интересно всъщност как така всъщност ти стигна до там, за да оставиш една професия в така, агенция Митници и да се захванеш с поезия. Аз работех с агенция Митници, а не в агенция Митници. Работил съм винаги в частна фирма, но понеже познавам абсолютно всички хора от Митница Аерогара София и контактувам и с тях и до ден днешни и ако ми позволиш да помахам и на тези хора, с които бяхме 15 години заедно и съм преживял страхотни неща с тия хора и са ме научили на какво ли не. И в един момент, понеже може би забелязваш, че нямам срам или стеснение от камерата, така нямам и срам и стеснение от това да ме вкараш в парламента и в следващия момент да отидем в диско-бар. Аз ще си намеря моя начин и ще намеря езика да достигна до тия хора. И, ама не да им се хлъзгам, ами просто ги виждам какви са и на как бихме могли заедно. Да. На всички хора, които работят на летище София. Там попаднах случайно. Преди това работех в търговски отдел на куриерска фирма. Първо започнах като хамалин. Пренасях на гърба си кашони и чували. Едни други хора, може би, гледат, те знаят това. Прекрасни години. След това от този отдел отидох в търговския отдел, след като бях хамалин. И след това се прехвърлих в международния отдел, защото съм полиглот, шегувам се. И след това вече отидох на Аерогара София. Огромни прегръдки за Елена Лалова, която ме покани да бъда част от борда на нейния кораб. И оттам започна всичко. Оттам станах дисциплиниран. Оттам научих страшно много неща. Завърших една специализация данъчен и митнически посредник. След това отидох на обучение в Букурещ за един месец, където пък се обучавах на логистика, експедиция в морския транспорт. Въобще, много такива неща, които никога не съм смятал, че ще ми бъдат интересни, никога не съм ги търсил, а в същото време, докато се занимавах с тях, горях в това. Толкова си харесвах работата. После се разболях, тръщнах се тук в къщи, лежах на едно легло така, достатъчно дълго време, вече разхвърляно вилнееше из пространството и аз така се опитвах да съчетавам двете неща, които абсолютно по никакъв начин не се срещаха. И в един прекрасен ден аз просто дигнах телефона да се обадя на Елена и казах: абе, Ленка, аз трябва да ти кажа нещо, нали, че искам да напусна. Нали, не с бой, не със скандал. Така както съм отишъл, така съм си тръгнал. Всички тези хора са ми приятели до ден днешен и си помагаме и си взаимодействаме и служебно и лично. И тя каза: този телефонен разговор го чака много отдавна и се чуда, що така се забави. Та, случайни неща няма, защото казах, че случайно съм попаднал. Всички ние имаме един път, който трябва да извървим. И много често този път не е така гладък, не е прав. Много често на пътя някъде гори огън. И за да се да разрешиш някакви твои проблеми, за да станеш по-добър, да докажеш пред себе си, че можеш или не можеш нещо, че е твоето или не, просто трябва да влезеш в огъня. Тук визирам това, че трябва да да те заболи малко. Mm-hmm. Защото иначе не става. Нищо не се дава на тепсия, нищо не може да бъде леко, меко, все да ми е топло, все да ми е завито, нали, не става. Трябва малко да те заболи, да се изгориш. Та много се горих на митницата. Още веднъж благодаря за
този период от живота ми, защото той е доста така в едни от най-хубавите години, между 20 и малко до 30 и много. Когато сме най-заредени пушки, така се каже. Ти захващаш едни така доста сериозни, дълбоки теми в твоята поезия, в твоето творчество, но тази проза, която ни заобикаля около теб, с която ти така с лекота говориш как си преминал в твоя път, всъщност не те ли кара понякога да загубиш вяра, да загубиш това творческото? Не. Не. При теб е обратния процес, може би се случва, че... Първо, буквално, много обичам прозата. Да я чета, че обичам да я пиша, но все още не съм толкова смел, за да я представя. Но и това ще стане. Второ, продължавам буквално. Прозата, всъщност аз чета повече проза, отколкото поезия. Впоследствие така много поезия започнах да чета, за да мога да се ориентирам в новото време, в тенденциите, как пишат хората, за да да си свърят часовника, казано по най-клиширния. Да. Но това работи. При мен обаче не поезията ме вдъхновява да пиша поезия, и това не го казвам за първи път. Аз чета проза и се вдъхновявам от прозата, за да пиша своята поезия. Много е странно. Mm-hmm. А вече метафорично, пак за прозата, всъщност прозата, в която живеем, нашето битие, много често го наричат проза хората, никога не съм знал защо. Нищо прозаично не виждам в живота ни. Живота е и поезия, живота е и кино, живота е театър, живота е танц, живота е спектакъл. Въпросът е, ти какво искаш от него? Въпросът е, ти какво даваш? Защото всеки човешки живот е една малка сцена. Ние всички сме наблюдатели, участници в панаир, базар, театър, перформанс, всичко, както щеш го. Но в същото време ние сме и на сцена. И някой нас гледа. Въпросът е, къде в това кръгче, откъде какво успяваш да си вземеш за себе си, да си надробиш тая попара и да ядеш. Защото живота изобщо не е толкова гаден, колкото казват всички. Даже аз си говорех не с един човек за тази година, която отмина, тази страшна 2020 година, която опустоши много, много съдби, която отне много хора от тази земя, която промени нагласите ни изобщо към обичайното, обичайното в нас и обичайното сред нас, това, което сме потопени. Променихме навиците си, виждането си за същите навици, за навиците на другите. Раздалечихме се веднъж, защото сме зад монитор, веднъж, защото всички сме на телефон, трети път заради пандемия, четвърти път за последствията заради последствията от нея, и така до безкрай. Не знам докъде ще докараме, но ние никога няма да се върнем в изходната точка преди 20-та. Макар че те промените в близостта на хората не идват от ковида, идват много по-отдалече. Преди 2000-та. Въпросът е, по-добри ли станахме според теб след тия промени? Аз се обърках. Казваш, променихме се. Да, по-добри ли станахме или какво? Как ги виждаш ти нещата? Ами, сега, това е много глобално, което ме питаш, защото човек, който е добър, колко по-добър да стане? Може би хората, които нямат вяра, хората, които вяра в себе си. Въобще, може, пак, нали, да ги размахам тия ръце, по вертикала, по хоризонтала, хората, които нямат вяра у себе си, вяра в отсрещния и въобще в живота си, на тях ще им бъде много трудно да станат по-добри. Но хората, които изначално са си добри, няма нужда да стават по-добри. Колко пък по-добри? Нали? Човек, който е добър, си е добър. Въпросът е, че може би добрият човек в тези моменти, в тези дни, в които живеем сега, е склонен да покаже тая добрина на повече места, за да е като предай без да връщаш.
като домино. Аз да направя нещо добро за теб и имаш един много хубав филм. Мисля, че всички ще са единодушни с мен. Амели Полен. Невероятна съдба на Амели Полен. Това е един филм, в който едно момиче правеше едни добрини и малко го имаше това предай без да връщаш. Страхотно кино, френско, цветно, уникална история. Може би ако някой не го е гледал или пък му се прииска да го гледа, това е толкова подходяща лента за ЕСА за тази вечер, че след като изгледаш този филм, на теб ти се прииска да незабавно да правиш добрини. Да хвърлиш буклука на съседката или да се обадиш на приятел, който не си чувал отдавна и така нататък и така нататък. Мисля, че времето, в което сме в момента, събужда точно е такива мисли в добрия човек. И аз лично няма да се хваля, ще споделя, че правя точно това. Опитвам се да намеря време за хора, с които не се виждаме толкова често. Нали, малко по-рано говорихме за това. Опитвам се да правя неща, които съм загърбил и съм оставил някъде за някога си там. Mm-hmm. Да добавя някакви започнати неща, които не са ми харесали в определен момент заради нещо си. Да ходя на места, на които не съм бил. Отлаганото да го придвижа към настоящия момент. Да виждам хората по-ясно да ги виждам. Защото всеки е вселена и от всеки може да получиш. Знам, аз се загубих във всичките тия щуроти, които говоря и не знам вече какво говоря, но ми е много интересно и ти поне ми задаваш един въпрос, има поне три и не знам какво съм ти казал. Давай, да. Ами, тук ще помогна малко, може да разхвърлям още повече. Пейзажа, сигурен съм, че от това аз изимам в момента много неща и съм сигурен, че хората, които ни гледат, също ще си вземат. Задавайте въпроси, хора. Имаме още малко време на живо, така че възползвайте се сега. Ти споменаваш от една страна Вселената. Айде малко по-така екзистенциални теми да захванем. От една страна Вселената, от друга страна Бог. Кой е Бог? Знаеш кой е Бог? Аз не знам. Но Бог за всеки е различен. Бог може да бъде дърво, може да бъде животно, може да бъдеш самият ти. Mm-hmm. Бог е у нас. На мен много ми харесва идеята за белобрадия мъж с красивите одежди, високия ръст и властта, и силата, и достолепието, и всичко, както е изобразяван и в книги, и къде ли не. Но може би пък не е точно така. Аз считам, че Бог е вътре, бе. Е тук е, разбираш, е тук е Бог. Това е Бог. Ти си Бог. Преди години четох една книга на една индийска авторка, забравих името, Богът на древните неща. Изключително четиво. И пък аз веднага, нали, всеки когато чете или гледа нещо, той го съотнася към себе си, към своите виждания. И не заради книгата, просто в книгата видях нещата така, както аз ги разбирам, че малките камъчета, дори неудобните камъчета днес, които са в обувката или под обувката, всъщност правят така, че ти да стигнеш до големите неща. Малките неща, колкото се може повече на брой днес, правят деня ти голям. Това е Бог. Да разкриеш не истината за живота. Не знам кой знае истината за живота. Моята истина за живота, че живота е най-красивия подарък. Това ще да е следващия въпрос. Нещо на света. Ама не е нито ножицата, с която режа нещо си, нито парфюма, с който се пръскам, нито новия филм с Мерил Стрип. Не, това не е най-хубавото нещо. Най-хубавото нещо е да виждаш всички малки неща, да ги оценяваш достойно, наистина с значението, което те носят. Да ги чуваш, да ги виждаш, да ги усещаш и вечерта, когато се прибереш вкъщи. Или ако си бил нощем навън и си виждал малките неща и се прибереш сутринта вкъщи, да стигнеш до идеята, че всъщност, ей, аз имах голям ден, бе.
или голяма нощ. Аз видях прекрасни хора. Боже, еми, тая баба, дето мете на тротуара, какви неща ми каза, леле, а пък с касиерката в магазина, как се смяхме, каква щуротия ми каза, толкова на място, или някой каква мъдра мисъл ми е казал. Това са малките неща, които те правят Бог. Стига ти да разбереш, че това е готиното. Просто да живееш, да се държиш добре с хората, за да се държат добре и те с теб. Третирай останалите както искаш, те теб. Това е. Ами, аз съм посветил моя проект на това как хората да изкарат от себе си потенциала и вярвам, че така е чисто метафорично, можем да го представим, че ако ти си Бог, крайна сметка, колко е твоя потенциал? Твоя потенциал е безграничен. Ами... И затова и така сложих едно като сентенция на моята страничка. Живота е или лудо приключение, или нищо. Добре. До много голяма степен или лудо приключение, или нищо. И така, смятам, че ти си от хората, които живеят точно на този принцип, като че ли. Така, това, което сме си говорили. До сега все си е приключение, надявам се да остане и приключение, защото аз обичам хората, обичам животните, обичам планината, обичам водата, обичам небето, слънцето, нали, вече и една руска, сетих се и за една песничка детска и така нататък, и така нататък. Обичам да чета, обичам да пиша, обичам да слушам музика. Боже, колко много неща обичам. Но хубаво е да казваме, когато обичаме. Не само какво обичаме да правим, а ако обичаме някого, да казваме, че го обичаме. Без значение каква любов е това. Без значение какви скрупули и предразсъдици има някой си и какви притеснения има от други го си. Аман, аз тия. Обичайте бе, хора. Това е. Просто... А какво ни спира според теб да го изразиме? Да изразиме това, което сме. Ето ти си човек, който изразява себе си. Ами аз цял живот изразявам себе си. Не всички харесват така, както аз се изразявам. Даже аз не считам, че стигам до някакви крайни размери и че правя нещо с гръм и трясък. Не, аз го правя по съвсем нормален начин, чисто човешкия начин. Това е нас. Ние не трябва да го пренебрегваме, не трябва да бъдем сухари, скумри, такива дръпнати, намръщени, гневни към себе си. Защото това всичкото... Погледни, аз се видях тук на екрана, че докато ти ги говоря тия неща, някакво жестоко сбърява. Е, това не трябва да си причиняваме. Разликата на мускулите и когато се сбръчкваш и мускулите, когато се усмихваш, е огромна. За да се сбръчкаш, не знам си колко мускула напрягаш, а за да се усмихнеш са много, много по-малко. Няколко. Три ли, пет ли, ще изложи си брат. Защо трябва да си причиняваме излишно дискомфорт при положение, че може да бъде хубаво, винаги да бъде хубаво. Защото е лесно да бъде хубаво. Като се мръщим... Знаеш ли, аз предполагам, че нали, ако говорим по принцип така масово за хората, като че ли има много хора, които пресмятат. Какво? Пресмятат колко дават, пресмятат колко обичат. Е, сигурно има. Ти имаш едно стихотворение, което е много, много ми допадна с обичам те толкова много. Кое? Ами сега ще го намеря в книгата, но мисълта ми беше такава, че някакси много смятаме, много, много пресмятаме всичко, което даваме, всичко, което взимаме. Да. Ами виж сега, няма какво да се... Живота пазар ли е? Може ли тая метафора да използваш? Пазар или не за тебе? Иска да използвам тая метафора. То няма нищо метафорично в това, което ме питаш. То си е направо трагично вярно. Живота наистина е пазар. Даже имаше шега някога, когато съм го чул за първи път, е било много отдавна, нали? Е, млад си, още си на пазара, нали? В смисъл, ако нещо с гаджета занимаваш или по някаква друга линия ще ходиш на интервю за работа или нещо си, на пазара си, защото си млад, силен, ден, буен, ужас.
с напредването на времето, едва ли не тия ти качества отият в кофата, защото вече не си толкова годен за пазара. Това е част от пресмятанията, между другото. Казвал съм, че живеем в квадрати и не само аз съм го казвал. Всъщност, нека да кажа и още нещо, за да не си помисли някой, че съм страшно над от жестокия поет. Няма такова нещо. Всичко, което съм написал, вече е написано. Много отдавна, много преди да се рода и много преди да се родат тия, които ме заподозряхте, че преписвам от някой друг. Всичко е казано. Въпросът е как ще го кажем ние. Това е за да вкараме една скоба, както винаги. Живот е квадратия и пазар, както ти ме питаш. Но не само като във формата на базар, на тържище, ами ние се пазарим. Примерно аз ти идвам на кофе и още с влизането ти казвам, ама аз остана само до 10 часа, защото после трябва спа, трябва... някакви такива неща. Или имаш среща, колко време ще отнеме, точно време, всичко е график. Ние се пазарим със собственото си време. Пазарим се със собствените си нужди. Пазарим се с това най-вече със себе си. Утре какво да направя? От кое ще изкарам повече? Или къде ще ме видят повече? Или кое ще ми донесе повече дивиденти? Или с кой да се видя, защото от него ще взема повече или по-малко? Или нам си какво? Той ще ми свърши услуга, пък аз ще му върна нещо. Ужас. Лудница. Лудница. Това е абсурд, но всички го правим, защото живеем в социума. Значи, колкото и да съм идеалист, колкото и да говоря за това, че Бог е тук, колкото и да говоря за любовта, която трябва да показваме, повярвай ми, и аз имам своите лоши дни, и аз кръща до първия етаж да ме чуят, и аз чупа чаши, за да демонстрирам някакъв яд, някой да види, защото човек трябва от време на време да спре, защото той се уморява. И дори да си много положителен и даваш, това също уморява. Има една много хубава приказка, бърза и бавно. Е, това е една чудесна формула, която ако можем да я сложим в уравнението на нашия живот, ще е много добре. Защото ние всички много бързаме към този пазар. Ние самите сме пазар. Ние предлагаме качествата си, уменията си, интелекта си, телата си, всичко. Пазар е. Но, бидейки такъв, това не го прави лош. Просто е да се научим колко тука и колко тука. Пазара да не ни погълне и да ни фане за главите и да ни унищожи. Защото и ти имаш, и аз имаме сметки за плащане. И ти и аз имаме дългове, ангажименти, неудачи, неуредени отношения. И трябва да ги изкусорим, да ги пазарим така, че да има добър финал. Лоша работа. А как гледаш на миналото с носталгия или въобще какво е твоето отношение? Защото наблюдавам, че една от най-големите бариери за хората да си развият потенциал всъщност е връщането към миналото и към неща, които така им казват всъщност опита от миналото, по някой път се явява точно такава стена. И въобще ти, ако се върнеш, друг въпрос назад към твоето минало, би ли променило нещо драстично? Не. Не е нужно да казваш какво, но... Не, дори не, аз нямам проблем да говоря за минало, настояще и бъдеще, защото всичко, което съм правил, са го правили всички. И аз съм безсрамен в това отношение. И слава Богу, защото като бях по-млад, бях пък много срамежлив. И ми трябваше така време да мине, да попорасне, за да разбера, че няма нищо от което да се срамуваш. Важното е кой си сега, какво правиш, защо го правиш, харесва ли ти да го правиш и за кого го правиш. Чувстваш ли се добре в собствената си кожа? Това е също много важно. Чичко Фройд и първите 7 години не са за пренебрегване. Това е много сериозна наука, психологията. Но не може всичко да бъде под общ знаменател. Миналото влияе, да.
Много влияе. Аз винаги се връщам към миналото си с носталгия. Да. Носталгията обаче може да бъде и болка, и радост, и щастие, и празнота. Голяма палитра от чувства. Които по някой път, според това в какво състояние си, когато се сещаш за тези неща, могат да рефлектират по различен начин, с различна сила, интензитет и така нататък, да не правим академичен разговор ни. Наистина тези неща много влияят. Но аз мятам, че най-важното нещо е даже не утрешния ден, не вчера и всички години от вчера назад, ами днес. Това е. Днес е най-важният ден. Утре, като се събудим с тебе и всички останали хора, които се събудят, трябва да са сигурни, че утрешното днес е най-важният ден, защото все още сме си в днешното днес. Да. За това в момента, което се случва сега, е най-важното. Преди 2 часа бях изнервен, преди повече от 2 часа бях радостен, но това е минало. Да, то се наслагва, натрупва, оформя неща, които аз после ще чистя, ще лекувам, ще им се радвам, ще ги страдам. Но сега е най-важното. Не бива тук да и сега. Тук и сега, да, тук и сега. Тук и сега е живота. Знаме колко има след тук и сега. А тук и сега, за какво мечтая, Симеон? За какво мечтаеш още да ти се случи? Ако ти кажа за какво мечтая, то е една голяма мечта. Тук и сега мечтая на 19 януари изведнъж утре да се събудя и да е 1 август и аз да избягам отново в Родопите. Затова си мечтая. Уау! Аз имам такива темпли мечтички и знам, че ще стане, просто няма да е утре, ми ще минат дни 8 минус 2, 6 месеца. Е, това не е така непостижима мечта или нещо, което не, да изчакаш. Всъщност това не е мечта. Аз много обичам да казвам и съм го казвал и на приятели, и на непознати го пожелавам. Абе, не си избъдвайте всичките мечти, бе. Ама за кого вие да ги сбъдвате тия мечти? Гонете си целите, стигайте до финален резултат на задачите, които сте си поставили. Сбъдвайте и някакви мечти. Ма оставете една мечта не сбъдната, защото като я избъднете и някакво правиме. Нали, то приказния момент, той е съхранен в това, че имаме мечти или мечта. И когато тази мечта се сбъдне, ние много често увисваме в нищото. Е, гати! Това ли беше? Аз друго си представях. Много ясно, че е друго. Една мечта да оставим за себе си. Неспъдната. За да и се радваме, да я изживяваме, да я купнеем, да я... Нали знаеш, когато се размечтаеш усещането вътре? Да. Е това, защо да се лишим от това нещо? Нека да има. Имаме нужда от това. Смятам, всеки има нужда от това. Надявам се, че сме допринесли за вдъхновението на много хора, които ни гледаха и които ще ни гледат на повторението. Отиваме към финал. Отново искам да ти благодаря. Да благодаря на всички хора, които се включиха. После ще прочетеш коментарите, много са мили всички хора, които се включиха. Надявам се да сме допринесли със стойност, да сме така допринесли с едно позитивно настроение. Такава е идеята на този разговор. И пак бих искал да подканя тези, които ни гледате. Ще оставя линк, към където може да си поръчате книгата «Приказка само за теб». И може да подкрепите една наистина благородна кауза, тъй като всеки 2 лева от книжката всъщност ще отидат в това начинание, което аз и Симеон се надявам, че ще достигне до по-голяма група хора. А и доста хора се надявам да разлистят страниците на тази книга, която, както пак ще кажа, на мен лично така, т.е. аз препознах себе си на много места. Благодаря ви на всички. Нещо за финал да кажем, още и... да кажеш. Не искам да говоря повече, нито за мене, нито за тебе. Искам да благодаря.
Искам наистина да благодаря цялото си сърце, че едни хора бяха заедно с нас. Аз не знам кои са били, защото не виждам коментарите, но като приключим ще прочета всичко. Благодаря ви, мили хора, че първо, че ви има. Второ, че всички, които аз познавам, аз не познавам нито един лош човек, знаеш ли? Нито един лош човек не познавам. И това е чудо. Защото аз не вярвам, че има лоши хора. Защото всеки ден на мен ми го доказват самите те. Никой не е лош. Просто има моменти и моменти, когато сме неразбрани и аз и ти можем да бъдем много лоши. Но това е ненужно. Благодаря... Част от спектакъла. Благодаря ви, хора, че ви има. Благодаря на всички, които ми помагат с много неща. Дори със самото си присъствие вече толкова години, откакто аз се подвизавам в публичните пространства. Благодаря за това, че ми протегнахте ръка не за първи път в начинание, с което се захващам. Благодаря ви за това, че приказка само за теб я написах, защото ви има вас. Защото иначе аз нямаше как да я напиша тази книга. Тоест, едно огромно благодаря. Не си избъдвайте всички мечти. Не се срамувайте и не се страхувайте от това да обичате и да го повтаряте и да го показвате. И вярвайте, че живота е най-красивото нещо, което може да ни се случи изобщо. Защото после никой не се е отвърнал от там, за да сме сигурни точно какво е. Така че всичко най-хубаво. Още веднъж сърдечно ти благодаря за това, че откликна на моята покана. Благодаря на всички, които се включиха и които ще ни гледат в последствие. Очаквайте следващия епизод на Limitless още този четвъртък. Много интересен гост съм ви подготвил, както винаги. Така че, ако не сте последвали страницата, направете го, за да следите и следващите епизоди от поредицата. Също така можете да гледате това предаване, както и всички други предавания в канала ми в YouTube. Така че това е от нас за тази вечер. Чао, чао на всички, казваме. И до пак. И до нови срещи.